съответно вебинара ще бъде на запис и тези, които не са успели да влезнат на време, ще могат след това да го изгледат. Ще водя голямата част от вебинара на български, като съответно колегите, които са с нас, ще презентират на английски. Надявам се това да не е проблем за вас, но ако е необходимо нещо, което имате като въпрос, мога да го преведа и съответно да е разбираемо за всички. Hello to everybody. We are starting now and I will speak in Bulgarian. After that, my colleagues from Novotegra will tell you a few words about the mounting system in English. If you don't understand something, you can ask, I will translate, or we can support you. It's important for us, everybody, to be informed and to get good knowledge from this meeting. I hope you enjoy and we're starting. Така, започваме с това да се представя, да представя и колегите и компанията и начина, по който работиме и това, което днес искаме съвсем накратко да ви разкажем. Първо, казвам се Петър Димитров и отскоро съм в екипа на BayWa. Ако има технически проблеми при някой, звука прекъсва или не се чува, пак повтарям, ще го имаме на запис, ще мога да ви го изпратя и след това да го чуете. Проверете връзката, която имате с Wi-Fi или с интернет, за да може всичко да е наред. Както споменах, казвам се Петър Димитров, работя в BayWa и моята основна мисия тук в България е да популяризирам компанията, която има изключително добър имидж и е повече от 20 години на пазара. Важно е тук с клиентите да изградиме дългосрочни партньорски отношения. И това за мен е първото събитие, в което имаме онлайн среща, в която можем да си поговорим, да разкажа повече за компанията и съответно да задавате въпроси. Благодаря на всички, които успяха днес да отделят от времето си и да присъстват на срещата. Това е първото съобщение, което искам да кажа на всички. Искрено ви благодаря и смятам, че това е един бърз и ефективен начин, по който искаме да ви кажем важни неща, които не можем да предадем толкова бързо като съобщения в обаждане или в срещи индивидуално. Разбира се, с всеки един от вас, който има възможност и време, с удоволствие се срещам лично, както и общуваме по телефона, онлайн. Вече света е толкова бърз и мобилен, че връзката е почти неразделна с нашите партньори. В моя екип тук в България съм придружен от две дами, които ме подкрепят в работата с клиенти. Едната дама се казва Светозара Евтимова, тя е търговски специалист и помага на клиентите с оферти, с закупуване на оборудване, с обучение и с всичко важно за хората, които са в соларния бизнес. Другата колежка е тук с мен. Ще я помоля да се представи лично и съответно да се запознаете с нея също. Здравейте, казвам се Десислава Балапанова. Аз се занимавам с маркетинг и с административната част в нашия офис. Разбира се, винаги, когато имам възможност, помагам и с продажбите. С повечето от вас, може би сме се чували. Ще се радвам да работим по-активно в бъдеще. Успех на вебинара! Благодаря ти, Деси. Това, с което ще стартираме, е как работи BayWa, малко история и какво се случва в момента. BayWa като компания съществува от 1923 година, повече от 100 години, като нейният основен бизнес, с който стартира, това е производството на агрокултури, също производството на основни строителни материали и вече през последните 25 години и в соларния бизнес. Като звеното, в което сме ние тук в България, е Solar Distribution или дистрибуция на фотоволтаични компоненти и всичко свързано с изграждането на централи. Офисът в България е отворен през май 2022 година, като е имало промени в него и в момента аз съм начало на този офис.
и съответно ще се грижа за това компанията да има добро присъствие и отлични партньорски отношения. Това, с което можем да продължим като важно, е, че компанията работи с клиентите с онлайн платформа. Това е нашия уебсайт, където качваме информацията, свързана с оборудването, което имаме на склад и начинът, по който вие може да си го закупите. В момента работиме активно с колегите от Полша, където имаме 2 склада. Единия се намира в Краков, новият ни склад от тази година е в Гданск. Двата склада са с обща площ от 40 000 квадратни метра и дават възможност да сме подсигурени от към оборудване и да даваме на вас сигурност във вашата работа. Изключително важно е за нас хората да ни разпознават и клиентите и партньорите като доверен дистрибутор и съответно да могат да разчитат на нас, че това, което им е важно за централата, ние го имаме, можем да го подсигурим бързо, лесно и съответно ще им се гарантира, че това оборудване ще бъде на място, на обекта, окомплектовано и готово за работа. Изключително важно е да спомена, че съм много благодарен на колегите, че днес присъстват с нас и ще навлезем сега конкретно в темата с конструкцията и в темата с Новотегра. Монтажната конструкция на Новотегра е създадена преди повече от 15 години, като първата кука е характерен елемент за нея и тя е разпознаваема и запазена марка на Новотегра. Тя е основана от Мартин Шефер преди 17 години. Ще ви покажа какво представлява самата кука. Това е елементът, с който конструкцията е разпознаваема. За да навлеземе повече в детайли, преди това ще помоля колегите от Новотегра също да се представят и съответно да кажат няколко думи за себе си. Hello guys, I will ask you to introduce yourself and tell a few words about you and your job and how you can support our market. Okay, maybe I will start. My name is Bartosz Kica. I'm in the Polish office of BayWa. I am in BayWa since around 4.5 years. And my main job here in BayWa, Poland is Nowotegra, the construction for the modules, for the roofs, tile roofs, flat roofs, all roofs. This is my job. I'm able to help you guys, the customers from the BayWa in Bulgaria. We can support you in the construction. We can support you also in Solar Planet. Solar Planet is an online tool where you can plan the installation with Nowotegra. Okay, maybe this is for now everything from me and my colleague Bartosz Tomala. Yeah, my name is Bartosz Tomala. Can you hear me? Okay. Yeah. So my name is Bartosz Tomala. I'm a technical consultant in BayWa. I'm working for 2 years now, almost in BayWa Kraków. I'm responsible for Nowotegra also. I'm taking care about the projects in Solar Planet and technical, some issues after sales, pre-sales, of course, support. Every question if you have about Nowotegra, I will try to help you and make some design projects, of course, also is possible to make it in cooperation with you, or if you have any problems, feel free to ask. I think that's all for now for me, and I'm passing voice to Petar. Thank you guys for introducing yourself and thank you for attending the webinar and supporting our market and our partners. Продължаваме с това да ви разкажа основно за самата конструкция и за това с какво можем да сме ви полезни. Виждате, че имаме колеги от Полша, които са специалисти от Новотегра и те могат да помогнат на всеки един от вас, който има желание да пробва конструкцията и съответно да ви съдействаме с изготвянето на проект, с осъществяването на този проект и с това конструкцията да бъде дългосрочна инвестиция за вашите клиенти.
Ще разкажа накратко за историята на Новотегра, след това ще ви покажа самата конструкция. Тук при мен са елементите на конструкцията, надявам се да ви бъде интересно. Ще зададем няколко въпроси към вас, с които искаме да разберем основни неща за Новотегра, дали са ви познати, дали са ви ясни, дали сме успели да сме ви полезни. Ще раздадем и награди на тези от вас, които са любознателни и съответно имат познания. И ще обявя нещо изключително важно за всички. Ще организираме събитие на живо. Следващото събитие на живо ще бъде на 22 март 2024, т.е. следващия месец на 22 март. Имаме потвърждение, че колегите от Новотегра ще дойдат тук в Стара Загора. Ще организираме събитие, на което всички вие ще може да присъствате и на място ще може да видите конструкцията, как се сглобява, как се работи с нея и ще може да ви разкажем много повече и на живо. Освен това, на това събитие на 22 март ще присъстват и нашите колеги производители Longi и партньори тук за България, така че ще можете да видите и техните модули на събитието и ще можете да поговорите с тях за въпроси, които са важни за вас и неща, които ви интересуват. През тази година ще организираме редица от вебинари, онлайн обучения, така и събития на живо. Така че това е само началото и ще се радвам цялата тази информация, която предоставяме, да ви е полезна, да ви върши работа и съответно да можем да осъществим успешни проекти. Това е така в резюме, това, което предстои. Надявам се да ви е интересно и надявам се да успеем така да имаме ефективно време заедно. Ще се постараем да сме максимално кратки и да не отнемаме много голяма част от вашето време. Предполагам, че до 11:30 ще приключим. Ще отделим и време за въпроси, имайки предвид, че колегите са тук и ще могат да отговорят на въпроси, които вие имате, дали за системата, дали технически. Ще можем да отделим и такова време. Добре, стартираме с историята на Новотегра. Както казах, Мартин Шефер преди 17 години е положил основите в Германия и там са започнали първите монтажи на къщи и конструкцията е немска. Изключително качествена, произвежда се в Германия. 90% от частите са от там. Имаме 10%, които са от Румъния и от Австрия. Изцяло е произведена в Европа и може да се разчита на нея от към качество. Това е изключително важно. Новотегра е оптимизирана конструкция за покриви, както за плоски покриви, така и за наклонени. Тя като конструкция непрекъснато се развива и не е нещо, което е създадено веднъж и остава така вовеки. Това дава възможност на нашите клиенти да бъдат гъвкави и също за нас е много ценно обратната връзка. Хората, които вече са се сблъскали с конструкцията и вече се я ползвали, могат да дадат такава обратна връзка, какво да се подобри и ние изключително много ценим това нещо, защото това подобрява нас, конструкцията и цялата ни работа. Трябва да се отбележи, че Новотегра е изключително популярна в пазари не само като Германия, откъдето идва, но и в Полша, Бенелюкс, Франция, Испания, Италия, Румъния. Имаме и доста завършени проекти в България. Скоро в социалните мрежи ще споделим снимки на наши партньори, които са се доверили на Новотегра, предприятия, общински сгради и дори малки инсталации, които са направени с Новотегра. Скоро ще видите снимки, видеа на хора, които вече през това време са ни се доверили и работят с нея в България и могат да споделят техния опит. Разработена е и посветена на хората, които искат да работят бързо, лесно, с качествена конструкция, която ще им даде дългосрочна визия. Конструкцията дава гаранция и ние даваме гаранция на хората, които са изпълнили проекта си спрямо изискванията, които са на Новотегра, 12 години, което е изключителна сигурност за вашите клиенти и им дава спокойствие, че те освен това, че ще имат гаранция в модулите, ще имат и гаранция в конструкцията, която държи тези модули на техния покрив. Освен това,
Novotegra дава възможност на хората да имат адаптивни и различни решения. Съвсем накратко сега ще спомена различните видове и след това ще имаме онлайн сесии за всяка една от видовете конструкции, защото отнема доста време да се влезе в детайл. Виждам, че колегите споделят в чата нашата онлайн страница, на която може да се види абсолютно всичко като видове конструкции и нашият софтуер, с който работим е Solar Planet. Solar Planet е безплатен инструмент, в който може да си направите проекта за вашия клиент. По-късно ще покажа и страницата, и Solar Planet, за да може да се запознаете с тях. Също, който иска да работи с тях и иска да се запознае, можем извън срещата да направим индивидуална среща, в която да покажем нещата и да ви запознаем, за да може да работите лесно с проекта. Третия линк е изключително важен. Това е нашата онлайн страница, която там е всичко, което предлагаме като оборудване. Така, започваме с видовете конструкция и ще отворя страницата, за да виждате. И ще мога да ви покажа така, това е нашата онлайн страница. От тук горе вдясно имаме линк за Solar Planet и Novotegra. Solar Planet е инструмента, софтуера, с който си правите проекта. Novotegra е страницата на конструкцията. Влизаме в нея. Първото удобство, което виждаме е, че е преведена на български. И отдолу виждаме видовете покрив, които може да се на които може да се използва конструкцията. Първият тип покрив е керамиден покрив. Виждате, има снимки, как е монтирана, има видеа, има описание на това, което е важно. Влизаме примерно в система за закрепване. Тук се виждат елементите, които са монтажните елементи. В случая покривната кука, която показах в началото, която е разпознаваемата запазена марка на Novotegra. Няма друга конструкция, която има такава форма. Специфичната форма, ще спра за секунда екрана. Така, специфичната форма на куката дава възможност да се балансира тежестта. И съответно няма при нея възможност тази тежест да накланя, защото има куки, които са по-дълги, които се регулират тук. Този елемент дава изключително стабилност на вашата система. Има възможност да се регулира от 3 нива тук отгоре, има възможност и да се адаптира спрямо покрива. Има друг вид кука, която ще ви покажа. Тя е за страничното захващане. Елементите са от алумини, изключително здрави, качествени и дават възможност да се работи лесно с тях. Отварям отново страницата. Тук в страницата може да разгледате в детайл всеки един елемент, как е захванат и как съответно се работи с конструкцията. Има възможност за кабелни канали. Тук са релсите, които се използват и можете на спокойствие да разгледате всичко важно за тази конструкция. Плосък покрив може би е най-известната конструкция, която имаме. Имаме 3 типа за плосък покрив. Първият тип е плосък покрив 1. Първата конструкция за плосък покрив, която сме разработили. Следващата е плосък покрив 2. И най-новата ни версия е плосък покрив 3, която е оптимизирана и е на елементи, които са по 2.20 и се сглобяват с клик система, което дава първо по-евтин транспорт, защото на по-старите елементи, когато са 4 метрови елементите, транспорт се оскъпява. Освен това, самата система е рамкова и дава възможност
балансът и баласта да не се налага с толкова много тежести да се балансира самата система. Имахме състезание в предния месец на изложението в Полша на NX, където доста от хората се пробваха и сглобяваха плосък покрив системата, като съответно имаше групи, които успяваха за 3-4 минути, беше рекорда, в който сглобяваха 2 модула. Тук отдолу се вижда, има видео, където може да видите и да разгледате монтажа и има допустими стойности за модулите. Тоест тук може да видите модулите, които ще използвате за вашия проект, доколко съответно ще бъдат приложими и устойчиви на натоварването, което ще понесат. Тук това са елементите, които са с тази система, която е изток-запад 3 в случая. Сега ще ви покажа самите елементи. Ето това е един елемент, който е на тази система изток-запад. Това е основният елемент или основата, която се поставя на покрива. Както виждате, тази основа отдолу има елемент, който предпазва от контакта на метал с метал и дава възможност от тук да преминава водата и самата система да бъде устойчива. Има елементи, с които се закрепва и поставянето на тези елементи, на които стоят фотоволтаичните модули, и закрепването е изключително бързо и лесно, само с клик. И те са закрепени за основната лайсна. Ето го да кажем вторият елемент, който отново с клик изключително бързо можем да закрепим. И съответно едната основна част от системата е сглобена. Отдолу виждате каналите, както казах. Имаме инструмент, с който ако съответно сме ги закрепили и трябва да се извадят, с който много лесно може да се премахнат самите елементи. Поставяйки инструмента вътре в системата, може да се откопчае и да се извади закрепеният елемент. Хоп. Сега не е много удобно така, докато презентирам, да го покажа, но идеята е, че всичко, което се работи с системата, е направено за вас да е удобно, да не се налагат допълнителни манипулации, рязане на място, дори в много от случаите няма да ви е необходима и рулетка. Елементите се захващат един за друг и дават възможност на системата да бъде устойчива. Ще ви покажа останалите варианти. Имаме възможност за покрив с трапецовидна ламарина, като основната част е свързана с къси шини, примерно C24 или C47 и клампите, скобите, с които се захващат, като имаме сива и черна скоба. Монтажът е изключително лесен и доста подобен на това, което, да кажем, е познато на вас, но съществената разлика идва от там, че можете да се доверите на елемент, който ще ви гарантира качество и ще можете да планирате лесно с инструмента, който имаме за разработване на вашия проект. Имаме за битумен покрив, имаме за покрив с вълнообразни етернитови и сандвич панели. В други решения, това, което може да видите, имаме и фасадна система.
Друго, което е различното при Новотегра, е, че имаме възможност за... Спирам да споделям. Имаме възможност за зелен покрив, което към момента може да не е толкова популярно в България, но да кажем, че в Западна Европа има доста сгради, които искат да преминат към тази опция с зелен покрив. Системата на Новотегра зелен покрив е от елементи, които са направени от рециклирана пластмаса или полиетилен в случая, който е биоразградим. Елементите се захващат за едни пластмасови ванички и след това се покриват с почва, като в зависимост от това какво трябва да бъде балансирането на самата система има възможност да се отбележи доколко да се покрие с почва. Виждам, че в чата има въпроси. Само да прочета. По колко тежести се поставят на конструкцията? Трябва ли допълнително заземяване на модулите? Достатъчно ли е заземяването на конструкцията? И имаме отговори. The ballast is calculated individually. Окей. Добре. Ще направя една кратка пауза от моя страна и съответно ще дам възможност на колегите от Новотегра да влезнат малко в детайл относно въпросите, които имате и относно това, което ви интересува. Dear colleagues, I will ask you for support about the questions and to tell a little bit more to our clients what is interested for them. Of course, no problem. So I can see there was a question about the weight of the ballast. As Bartosz already said it on chat, the ballast is calculated individually for each installation. So we don't say that on installations we put, for example, 50 kilograms per module. We are calculating every installation individually. It depends for the localization on the exact size and dimensions of the module arrays, of the height of the building. We don't look at the wind zones, for example, snow zones. We look on the snow and wind load values. So very important for us is to know exact localization of the construction and to know how is the localization of the modules array. What is the inclination of the roof? What is the type of roof covering, for example? Because, for example, the coefficient of friction is very variant on very different roof covering types, and bitumen roof cover will have this friction coefficient much higher than, let's say, EPDM foil, and we have to put more ballast to compensate this friction coefficient. So we don't say that on each module you have to put at least, let's say 25 kilos, because there is only first wind load zone. We are looking on each installation individually. To calculate the ballast, you have to make it a project in Solar Planet, our free tool, which you can register yourself, of course, for free, and make this calculation on your own or ask us for help. Yes, I would like to show you a screenshot from our tool, Solar Planet, like Bartosz mentioned a few minutes ago. I would like to show you, just for an example, a simple installation on a flat roof. It's localized in Bulgaria, in Sofia. The height of the building is around 7 meters. And this is just a small installation, which I draw now in last few seconds. Look at this here. You can see the numbers here. This is the ballast, which is needed on the rails. It's put on the rails. But in the middle of the module field, look at this, there's no ballast. That's because all the construction, all the module field, all the modules on this module field are actually connected on the same rails. So you don't need any ballast in the middle of the field, but yes, of course, some ballast on the edges.
But look at this ballast, it's not so big, 20, 27, maybe 50 kilo on some places. So you can also see the average weight, like I wrote in the chat before, the average weight, the PV system, the construction, the modules and the ballast for a square meter is around 15.9 kilograms. So it's really, really low. Yes, that's one case. And the second case, I can see there's a question about the grounding the installation. The whole installation is made of aluminium. So you don't have to put grounding on each module. Our clamps will provide you the conductivity, continuity of the conductivity. Of course, if you have some doubts about this, we have a special let's say clamp for this to provide this conductivity for 100%. But normally our clamps have two teeths, let's say, which are taking care about the isolation made on the models already done by the manufacturers of the models. So there should be no problem with the conductivity between the modules, but of course you have to provide the grounding for the whole, at least each module array. So I think that's yeah, good answer. I see the next question here about a list which would be needed from you with all the informations to make a correct planning in Solar Planet. So I would say take a look at Solar Planet. For example, for flat roofs, you need just a few informations from the customer. For example, you need, of course, the building dimensions and the free space where you want to put your PV installation. Besides that, you also need the roof inclination from 0 to 5 degrees. This is, of course, the flat roof. Yeah, 5 degrees is the maximum. You need the building height, and you also need, which is maybe the most important thing, you need the maximal roof loading. How much kilograms per square meter you can put on the roof. But there is also a list on the Nowotegra.com website. There is also a list which could help you. There is a form. I will send you a link just in a minute in the chat. Let me find it and send it on the chat. Yes, about the next question, there's question about the clamping modules. The modules with dimensions like 2.5 or almost 5 meter high is, let's say, a little bit large for the roofs. These modules are designed for the ground installations normally. In south-orientated construction, this dimension is too high because our construction oriented to the south now, the maximum length of the module is 2.2 meter long. And in flat roof 2 construction and flat roof 3 construction, there is no this kind of let's say layout limitation limitation on the dimension of the modules, but the limitation of the module is the resistance of them their resistance, because the clamping on the edges is of course different resistant than clamping in the quarter of the long side. So if you see that the data sheet from the manufacturer, that the resistance of this module is 2.4 and 5.4 kilopascals. If you clamp the module on the edges, you can be sure that there will be no this kind of values. It will be much less. But to find how resistant is that module, you can find it on manual from manufacturer, or at Nowotegra page, as Peter already showed you the approved modules list. There's of course much more than you saw normally,
you have to just view more, press the view more button to see the values of particular models. There is also possibility to mount additional third rail on the flat roof free construction if you have too high value of the snow loads, let's say, to avoid this creating belly effect. You can support in the middle the models. In construction flat roof free, there is no possibility now, but I'm sure that it will be solved in this quarter, because our colleagues in Germany are working on clamping in a quarter of the long side now for the flat roof free construction and south orientation. So there will be no problem with this resistance of the models. Yeah, I will put in the chat a picture with the installation south orientated with the third rail. Give me a second. You always have to have it in mind that the module not always can hold the snow load, and that's why we need, of course, the third rail, especially with bigger modules. Maybe I will share the screen and I will show you how it looks like. I mean the third rail. Yeah, this is it. The third rail is in the middle, under the in the middle of the module, and now you have 6 clamping points, 4 on the edges and 2 on the long side. And this is possible to build installations in areas with a big snow load. Thank you for answering the questions. I think that now I want to ask one question for all the attendees. Sorry, Peter, I would like to show you another picture. Maybe I will share the screen, because you had before the question about long modules. For now, it's possible to build installations with long modules in the east-west layout with 3 rails, but in just few weeks we should have the new flat roof system, flat roof 3, with only 2 rails. And as you can see now on the picture, the rails will be mounted in the quarter mounting point. So it will be also possible to build installations with big modules, and it should not be especially expensive. Thank you. Thank you. Well, I will continue in Bulgarian. Сега искам да задам един въпрос, за да може да стартираме първата игра с награда, така да го кажем. Само секунда. Ще го задам в чата. И съответно, който от вас успее да отговори на въпроса, ще получи първата награда от Новотегра.
Благодаря на всички взели участие. Ще изпратим комплимент на участниците и съответно на първия, който успя да отговори. Така по-специален. Ще отговоря и аз на въпроса. Колко дълго важи гаранцията на Новотегра за вашата монтажна система? Отговорът е, можем да дадем 12 години. So, guys, to translate to you how much can be long the warranty that Novotegra can give for installation? Well, the answer is 12 years. And Exactly. And it was very important for me to appoint this question and to be clear for everybody. Yeah, I will add maybe only one information about this. Like you said, Pedro, the warranty is 12 years. Also, for example, the short rails on metal sheet, which we use, and the short rails are having this EPDM layer, and this is also 12 years warranty for this piece. Okay, thank you. Сега мисля да покажем инструмента Solar Planet. Ще споделя екрана си. Тук сме в нашата основна страница, където може да видите това, което предлагаме като оборудване, производителите, с които работим и горе вдясно Solar Planet. Влизаме в Solar Planet. Всеки може да си направи от вас регистрация. Изключително важно е, когато правите регистрацията, да изберете отгоре Solar Planet Полска, за да може колегите да виждат вашите проекти, за да може да работиме по тях, защото има и други опции, но това, което трябва да се избере е Solar Planet Полска. Регистрирате се с имейла на компанията, създавате парола и влизате в програмата. Съответно, избирате локация или пишете адреса, като автоматично системата калкулира и дава снегонатоварването и вятъра в конкретната зона, в която сте избрали. След това много лесно избирате покрива, върху който ще работите. Тук коригирате елементите, които са важни в случая. Sorry, Peter, we don't need the screen from Solar Planet. We will see only the web shop. You don't see it? Different window. Yeah, just Why select is that? another window which you want to share. I don't know. Okay, can you share the Solar Planet too? Because I think that's some technical issue because I don't. I will try again or. No, something's wrong. Okay, Bartosz, can you show the Solar Planet in a few quick steps? Yeah, I'm sure that's not a problem. Okay. No. So as Peter mentioned, there is very important to make your account on Solar Planet Polska. You can see it on the top right corner. That doesn't mean the language which you are using. This means the version of the program which you are registered. So each version of the program is a little bit different. And to be able to send us the project, like share it with us and tell or by the email or by the phone with the question like, hey, can you help me? Because I made the project and I'm not sure if everything is okay. It have to be shared on Solar Planet Polska. So that's the most important case on this step. So yeah. Now. And after you have an account in Solar Planet, we can also connect your account in Solar Planet with your account in the web shop. So after that, you can just after one click export all the items to the web shop. Okay, so if you want to create your account, just click here, register here,
and fill just the main datas. Then you can log in Solar Planet. Here in this part down here, you can choose the language, Polish, German, English. And the main thing is when you want to plan a construction on the roof, is it a metal sheet roof, a tile roof, a flat roof, just choose this option here, mounting system. We have also this here complete design system where you can also choose some inverters, some batteries, but for Novotegra only, if you want, it's just this mounting system. And the first step here, you have to move just step after step. And the first thing is you have to choose your localization. You can Guys, put it, of course, in the address, yeah. sorry to interrupt you, but I saw that it will be convenient to lead it in Bulgarian, so I will try again to share, or you can share, I can explain. Oh, no, I will end the sharing and show just. Okay, I will try again to Yeah. share. Okay. Do you see my screen? Може да напишете в чата, ако виждате екрана ми. Yeah, we can see Solar Planet, yes. Okay, thank you. Добре, да продължим. Това, което колегите обясниха, е, че стартирайки в началото, влизайки в Solar Planet, регистрираме се в Solar Planet Полска. Съответно, след като вече сме в самата програма, ако имате някакъв проблем с регистрацията, може да се обадите, може да пишете. Тук, в първата част, избирате какъв тип покрив ще се работи. Това, което е важно за типа конструкция. Да кажем, избираме равен покрив. Променяте тук размера, който е съответно на вашия покрив. Така че да придобие вида, който е необходим. Може и със самата програма да дадете точно къде се намира, примерно коя е точната локация, точната сграда и съответно може и с програмата да се вземат размери от сградата. Съответно да се въведе като възможност в системата. Следващата част избираме покритието на покрива. И имаме възможност да изберем коя система ще използваме за това покритие. Тоест в случая избираме какво е покритието, примерно бетумен покрив, и избираме коя система ще използваме. Дали ще бъде юг, дали ще бъде изток-запад. Каква ще бъде релсата, която ще се използва, тази, която е с пяна отдолу или тази, която е изчистена. Избираме примерно система 3 и ни дава възможност дали е изток-запад и дали е север-юг. Избираме примерно изток-запад, тук избираме модула, който ще се използва и след като сме избрали опциите, даваме да калкулира системата. Дава ни възможност тук да видим кои са елементите, които ще се използват и които ще са ви необходими за осъществяване на проекта. Тук се вижда всеки един от елементите, които ще ви трябват за системата. Ако някой от елементите не ви е необходим, примерно имате такъв тип винтове, може съответно да го премахнете, за да не ви го калкулира системата или вие да нагласите това, което ви е важно. В следващата стъпка ви излиза вече самият покрив. В покрива имате възможност да добавяте единично модулите или целият покрив да бъде покрит. В случая може да изберете да се добави единично и вие сами да нагласите модулите, които искате да разположите, как да ги разположите, на какво разстояние. Можете да добавите, ако има, примерно на покрива препятствие, има комин или има нещо, което съответно с него трябва да се съобрази. Имате и възможност за 3D поглед, в който може да видите това, което сте направили като проект, как изглежда, как стои на покрива и съответно това да ви е от помощ с клиента, с който работите. Системата дава възможност на много опции, с които да боравите. Изключително интуитивна е.
може да коригирате, да сменяте модули, да коригирате разстоянието и тя ви дава възможност след това да изчисли това, което ще ви е необходимо. Излиза ви калкулацията на елементите. Има опция с допълнителни елементи и накрая ви дава възможност всичко това, което ви е нужно, да видите колко са в един пакет. И примерно, ако тук от този елемент системата ви изчислява 90, но в случая в един пакет с 100, вие може да ги коригирате да станат примерно 100 и това да ви даде отстъпка, защото когато вземете един пакет, това ще е по-изгодно за вас. Има отстъпка на примерно когато са в цял кашон. Това, което е изключително удобно на системата, е, че може да се сейфа файла и след това да го използвате като проект. Може да експортнете графиката или да създадете PDF. И другото важно нещо е, че може след това, ето тази опция с онлайн магазин, когато е свързан акаунта ви с онлайн магазина, цялата тази информация от Solar Planet директно да отиде във вашата кошница в онлайн магазина и там да ви излезе колко би ви струвало. Защото системата тук изчислява елементите, но не съобразява, ако имате примерно отстъпка и примерно ако тук са 40 и цената, която ще е на тези елементи с отстъпката за това, че е кашон, не го изчислява тук в системата. Тук в онлайн шоп, тук се конектва с вашия акаунт, тук се избира вашия индивидуален номер, който ние можем да предоставим на всяка компания си има индивидуален номер, избира се компанията и след като се даде потвърди, вече е свързан този акаунт и ще може да се трансферира информацията към онлайн магазина. Идеята беше съвсем накратко и бързо да преминем през стъпките. Можем доста в детайли да обясним в коя система, как може да се работи доста детайлно. Важно е просто да добиете представа как се работи с инструмента. Влизайки в програмата, работейки с нея, винаги може да ни се обадите и заедно да направим първите проекти, така че да минем през стъпките и да видим как системата може да ви помага. Имате ли въпроси? So I can see there is a question about orientation. Yeah. You can show it on the second case in the building chart. The aerial image you can show the clients and how to orientate the building. Can you show it? Okay, there is no problem. Ще отговоря на въпросите, докато колегата показва как се задава ориентацията. Изпратени са два проекта за остойностяване, колко време отнема изготвянето на оферта. Трябва да се провери кога са изпратени проектите. В повече случаи в рамките на ден, максимум 2, трябва да имате отговор за нещата, в зависимост от натовареността на колегите, защото проектите ги преглеждат двамата колеги, които са в срещата, Бартош Томала и Бартош Кица. Не трябва да се бави повече от ден-2, за да може и вие да имате информация. За колко време идват материалите след поръчка. След като се поръчат материалите, кажем днес се входира поръчката, днес се прави плащането, на следващия ден парите постигат по сметката в Полша, тъй като се фактурира директно от полското дружество и в този момент, в който парите са пристигнали, пратката тръгва. В рамките на 3-4 работни дни, максимума е 5 работни дни, но това е твърде дълъг период от време, материалите ще бъдат до адрес доставени до вашия обект. Тоест, да кажем, ако в понеделник входирате поръчка и направите плащане, във вторник са пристигнали парите и тръгне пратката, до петък трябва да е пристигнала максимално в понеделник при вас. Изключително бързо работиме с DB Schenker като куриер. Това е което мога да отговоря. Бартош, can you explain the orientation of building and how they can...
I was showing already how to change the building. Unfortunately, the area here is only the woods, as I can see, or some farms. But you can rotate, of course, the building. You can rotate the whole area if you are using the right button of the mouse. The main part here to show is this arrow here, the white arrow. It indicates the front edge of the building, and this yellow rotation arrow shows us the back of the building every time on each type of the building. Of course, you can make it by mouse, but you can also type here the roof orientation. If you know there's, let's say, 20 degrees from the south rotated, you can type it here. You don't have to rotate it. But if you choose the building area somewhere closer to this, let's say, city, I would hit something, and of course here you can see the values of snow and wind loads. So that's important for us to compare these values with the module resistance. If we don't clamp the modules in the quarter of the long side. So for example, here we have the building. Let's say it's the flat roof building, and you can just very fast dimension the building if you want. If you don't know the specific dimensions, for example, by measuring themselves or from the design from the customer, you can now just make it like this. Of course, there is a parapet dimensions also, the inclination of the building roof, and the case which Bartosz Kica already mentioned a few minutes ago, the maximum roof loading. If you know that there is limitation of the ballast, or not even the ballast, but the weight of the additional construction on the roof, to put the safe construction, you can type here, for example, the limit 20 kilos per square meter, and now after you design the construction, the program will try to make everything to put the average ballast below this roof loading, and also not only the average, but in each place it will try to stay below this value. Of course, there is no sometimes there is no possibility to stay below, and it will be marked by program on the red value where is overload. So I think that now for now it's everything. I can see there are some more questions, but I didn't translate it yet. I answered the question. One of the questions is how much time it takes to confirm one project and to return an offer. It's 1-2 days. And the another question is about how much time it takes to deliver the materials. So I answered the questions. I will continue in Bulgarian. Yes, about the waiting time for the design, it depends of the work which we have, of course, because as we mentioned it already, each project is individually designed. So if we have a lot of work, a lot of projects, you have to unfortunately wait a little bit more than normal, but we are trying to make it as fast as possible. Yes, exact. And I would like to say also, Solar Planet is the tool for our customers, for you. So you can create an account, even if your account is not connected to the web shop and you don't see the prices, but when you have already the project in Solar Planet, so it's really 3 minutes for us to give you the price for this system. So the main thing is create please accounts in Solar Planet, make a drawing, make a plan as you wish, and then we can give you the price just on the phone in a few minutes. Thank you. Okay. Това, което искам да кажа за колегите, които слушаха в срещата, и да преведа на български, е, че можем да ориентираме сградата спрямо
GPS координатите, можем да нагласим сградата, така че да се съпоставя. Ако някой има желанието да се научи да работи с системата, може да ни се обади, можем в индивидуална среща да работим заедно с системата. Тази система е направена за вас, за да може вие да направите проекта вътре и след това, ако е необходимо, ние да съдействаме с него. Нашата цел е това да спестява време за вас, така че да можете спокойно да си разработите това, което ви е ценно. Не е проблем и ние да изготвим проект. Виждам въпроса, имате ли конструкция за изток-запад, която да не е с затежнение, с залепване? Well, guys, the question is, do we have a construction east-west that... Normally, yeah, I could understand Okay. when you talked, so I can answer it already. Normally, in default, our construction are designed for the ballast, but there is also possibility to make it hybrid, like below some value, let's say 20 kilos per square meter, we have ballast, and everything above this will be, for example, welded or fixed to the roof. And there is also possibility to make it without any ballast, only on the welding or only on the fixing. Yes, if you want to glue the construction, like the question here, we just need the project in Solar Planet, of course, with the ballast, and we send it to Germany, to the colleagues, to the statics of Novotegra, and they will plan it for you individually. But I think in 1 or 2 months, maybe it will be also possible to do in Solar Planet. So for now, we need a plan in Solar Planet, and to, like I said, we send it to the colleagues in Germany, and in 2-3 days, we can send it to you back with all the anchor points are marked. Okay. We see that there is another question also. We don't hear you. Bartosz? Yeah, now I can see that you can hear me. It's my fault. Yes, about this question about this average weight of the ballast, it very depends on the construction of the localization of the dimensions, how many obstacles is on the roof. For example, if you have some 1-2 modules arrays or 3 very small parted construction, the average weight will be much higher than in larger arrays. As Bartosz also shared the screen with you, there was no ballast in the middle of the arrays. So if you have the larger and the more let's say rectangular arrays without an obstacle inside, the average weight will be much less. And that's not only the case of the Bulgarian market, it's the case of the construction of Novotegra. So we don't know the average load of the weight. It very depends. Накратко, ако трябва да преведа отговора, няма точна средна стойност за натоварването на квадрат. Зависи от препятствията, които има, но винаги можем да се постараем към всеки един проект да подходим индивидуално и да дадем стойност максимално бързо, която да ви даде на вас индикация за проекта. Има ли други въпроси, които искате да зададете, които са интересни за вас? Okay, there is another question. The system does not lay east-west proper on flat roof when the building is not straight east-west.
are there solution? Yes, of course. Not all the buildings are exactly to the east-west or to the south side. Of course, you can plan it on Solar Planet, just like we showed it before. But later, you can build the installation on the roof, not exactly, 90 degrees to the edges. It's possible. And the another question, is there possibility to export to North Macedonia? Yes, we can talk. You can send us email. We can support you. It's no problem. Yeah, there were also a few installations made in Macedonia, so there's no problem with export. Ако има други въпроси, дори на български, може да ги запишете. Ще се радваме да отговорим, докато сме в момента на живо и можем да ви помогнем с неща, които са ви интересни. We will keep in touch with this guy who gives a contact. Thank you. Ще се обадим и ще изпратим имейл и ще се свържем с вас. Конструкция за земя нямаме към момента, която да е на Новотегра. Имаме решение на Budmat, което е до 30 кВт на маси. Може да се види в сайта, които събират, да кажем, 2 по 5, 2 по 6 или 2 по 7 модула. Which is our main competitor. Bartosz, maybe you want to answer? Yeah, there are many, but yes, I think in Bulgaria and Romania, the most known construction is the K2, I think, yeah. K2 maybe, and also I think the well-known construction and our big competition is also Aerocompact maybe. Yeah, Van der Waag also, yes. And in Germany, in Switzerland, Novotegra is since a few years always in the top 3 selling constructions. So together with K2, of course, and other constructions. So yeah, Van der Waag, Aerocompact, K2, these are our main competition. By asking about agri construction, you mean agri PV or ground construction? Because there's 2 different kind of the constructions, the agri PV and ground, of course, constructions. Yeah, there is some let's say ideas to make it for Novotegra construction, for agri PV, as also the ground construction. But for now, we are using the different kind of construction from other supplier. There's a case for individual, of course, the project and the quoting price. So for now, we as Novotegra, we don't have the agri PV construction yet. Yeah, we don't have the agri construction as Novotegra, but BayWa RE is building some agri constructions. I will copy the link to the chat so we can see, you can see how it looks. But it is not actually what we sell. It's not in our portfolio. BayWa RE is also doing big PV plants and agri plants, and also some installations on water. But like I said, this is not in our portfolio. This is not in our offer. This is a separate company. Yeah. Последни въпроси, ако някой има.
Any final questions? If anyone else is having, I really thank you for being really active and asking questions. It is pleasure for me and the team also. I think that there is no questions now. Смятам, че към момента няма останали въпроси. Излезе ли ви въпрос, също може да ни пишете, да ни зададете по имейл. Аз имам един последен въпрос към всички. Какво искате да бъде следващото обучение, следващия вебинар, на каква тема, какво искате да засегнем, фотоволтаични модули, инвертори, нещо от нещата, които предлагаме, което би ви било интересно като производител, който можем да поканим на вебинар. Както казах, на 22 март ни предстои събитие на живо тук в Стара Загора с Лонги и с колегите от Новотегра. Предстоят ни следващи събития с другите производители, с които си партнираме. За мен е важно да знаем какво е интересно за вас, кои теми искате да засегнем, да подготвим информация и да ви дадем ценни за вас и за нас също знания. Моля ви, напишете в чата това, което е интересно, за да може да съберем тази информация и да се подготвим за следващия месец, в който освен събитието на живо, ще направим и онлайн събитие и да ви предоставим информация от нашето портфолио, какво може да бъде приложимо, как може да се случат нещата, за да може това, което е интересно за вас, да ви бъде предоставено като информация. За момента имаме батерии, хибридни системи, solar pump inverters and complete systems for off-grid. Guys, do we have? An off-grid system is really complicated and expensive. We have in our portfolio only one inverter, which is for off-grid systems. Bartosz, do we have it still? It's not for the off-grid, but it can work like off-grid. So it's not recommended to use like this. Yeah, but we had also in our portfolio these SMA off-grid systems, dedicated off-grid systems for one phase. Yes, but we don't have it now. Yeah, we don't have it now in this moment in our portfolio, but you can use, there was also a question about hybrid systems. Yes, hybrid inverters, of course. Yes, Yeah. Almost every manufacturer of the inverters in our portfolio have the hybrid version of the inverter. Окей. Да попитам за батериите. Какъв тип батерии ви интересуват? Такива за домашна потреба, които са хибридните от сорта на 5, 10, 15 кВт, или говорим за индустриалните батерии, които са 50 кВт, 100 кВт или по-големите? What type of batteries are interesting for you, for residential or for commercial? It's important. We can discuss both topics, but it's important to appoint that. Добре, благодаря много за информацията. Домашни батерии, индустриални. Смятам, че ще засегнем и двата варианта, като ще поканим колеги от нашия екип, които са специалисти в решенията, свързани с съхранение на енергията. Балансиране на системата. Чудесно. Смятаме, че темата е гореща и предстоите първа да се развива все повече свързано с батериите. Ще направим следващия вебинар на тема, която е интересна за вас.
Също изпращаме имейли, с които ви питаме за неща, които са важни и от които събираме информация и ви предоставяме това, което е важно като решение. Така че смятам, че вебинарът, който ни предстои, можем да го направим на тема батерии, можем там да влезем в повече детайли, които да са интересни. Идеята на този първи вебинар беше така опознавателен, да се запознаем, да поговорим и да разкажем за това, което е наше, защото ние като производител на тази конструкция и като фирма, която е измислила и съответно се грижи за това системата да е приложима за хората, смятах, че това е най-релевантно, с което да започнем това, което е наше. Оттам нататък ще продължим с това, което е интересно за вас и ще развием темата в детайли, за да може това да ви помага в ежедневната работа, когато трябва да настройвате тези батерии, когато трябва да работите с тях, какви решения са подходящи, какво можем ние да предложим и как да го развием. Guys, if you want to say a few words for the final. I understand that you mentioned already that we plan a training in Bulgaria. Yes. Yes. Okay. So I'm happy to invite all your customers, all you here on the webinar. We are planning a training in Bulgaria on March 22nd. Yeah. And we will be happy to see you there. We will come to Bulgaria with our Novotegra bus and take some modules, take some construction and make a training for you. A practical training, we will build some small, for 2-3 modules, some installations in your office or in wherever you plan the training. So if you have any questions about Novotegra and Solar Planet, of course, send them to our colleagues to Bulgaria, to Petar, and you, Petar, send them to us if you need some help with it, of course. And like I said before, the main thing is to create the account in Solar Planet because it's easier for you, it's easier for us to give you the price to help you with the construction. Yeah, exactly. So I will just here put the email. If you have any technical questions or problems with planning of our construction, feel free to send email on this address, and we will try to help you as soon as possible and as you require the help. Of course, we will try to make it as much as good as possible, of course. Yes, and also we have also our YouTube channel where you can see how is planning in Solar Planet to do. So I will also paste the link to our YouTube channel in Poland, and there you can find also in English some tutorials videos. Well, thank you, guys. Благодаря на всички за участието, за това, че отделихте от вашето време, за това, че бяхте с нас и че разгледахме заедно конструкцията на Novotegra, за това, че ви дадохме информация и че вие дадохте на нас много ценна информация, въпроси и че участвахте активно. Благодаря ви още веднъж. Ще ви информираме за следващи събития, които предстоят при нас. Влизайте в онлайн магазина, там има информация за това, което предлагаме. Ако пък нещо го няма в онлайн магазина, винаги може да ни пишете и съответно ние да го осигурим за вас и съответно да ви кажем информация, която предстои. Тоест, ако някакъв конкретен модул, инвертор или част от Novotegra няма към момента, може да предстои в следващите дни или седмици да бъде доставено. Така че насреща сме, за да ви помогнем. Благодаря ви всички за участието и ви пожелавам успешен ден, всичко най-добро и до следващата ни среща. Thank you guys for attending and for the support, and we'll see you on the next meeting.
Thank you you. very Have a nice much. day. Thank you very much. Have a nice day and a nice weekend. Thank you very much. Bye bye. Bye bye. Bye.